Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме оценяване на ученик в електронен дневник, създаване на практични изгледи и използване на система за предварителни предупреждения. В системата Blackboard има инструменти, които се оценяват автоматично от системата по предварително създадена схема за оценяване и инструменти, които е необходимо да се оценяват ръчно от преподавателя. Сега ще разгледаме ръчно оценяване на подаден материал от ученик. След като сме влезли в предмета, от менюто управление на предмета избираме електронен дневник. След това избираме пълен електронен дневник. Визуализира ни се таблица, в която по редовете са ни показани всички ученици в предмета, а в колоните всички инструменти, които могат да се оценяват. Ако кликнем върху някоя от клетките за оценяване, може да я редактираме. В десния край на клетката се намира менюто с опции на клетката. Избираме преглед на детайли за оценка. След това избираме преглед на опит. Визуализират ни се данни за история на подавания, преглед на текущи опит, оценяване на текущи опит и бележки за преподавателя. След като сме прегледали опита, е необходимо да въведем оценка и избираме бутона подаване за потвърждаване. Практичните изгледи могат да бъдат създавани на база на критерии, включващи срокове, периоди, категории и представяне. След като сме влязли в пълен електронен дневник, от бутона управление избираме практични изгледи. За създаване на практичен изглед избираме бутона създаване на практичен изглед, въвеждаме име, настройваме критериите и избираме бутона подаване. Визуализирането на практичен изглед става като от списъка с практични изгледи изберем обращението и кликнем върху него. Системата за предварително предупреждение е комуникационен инструмент, базиран на правила, които изпращат имейли до учениците и техните родители при задействане на определени критерии от правилото. Правилата могат да бъдат базирани на оценка от тест, насрочена дата или достъп до предмет. За създаването на предварително предупреждение от менюто управление на предмета избираме оценяване. След това избираме система за предварителни предупреждения. Избираме бутон създаване на правило. И от падащото меню имаме няколко опции, като ние ще изберем правило за оценка. Въвеждаме име на правилото, настройваме критериите и избираме бутона подаване.